Здравейте, приятели! Днес играем Clash Royale. Играх в профила на брат ми и днес имаме да отваряме два free chest и един golden chest. Първо ще отворим free chest и в него има плюс 38 gold, плюс 2 джема, плюс 2 барбериан и плюс 3 бомбара. Добре, единственото беше джемовете и парите хубаво. Добре, в другия free chest има плюс още 38 gold, плюс още 2 джема, плюс 4 гоблинс. О, епик карта. Искам да го скриншотна. Окей, значи много съм доволна. Но яко. Сега правим Golden Chest. В него има плюс 86 голд, плюс 1 бомбар, плюс 4 кенана, плюс 10 гоблинс и плюс 2 вълкеги. Значи мога да ги апгрейдна. Да, мога да ги апгрейдна. Но не знам, мога да сложа експола, но се чудя на кое място. Аз ще се апгрейдна вълкерията. Сега на кое място се сложа експола, защото той взима 20 демидж, има 1000 живот. Сега няма да го сложа, може да играем пак, ще ми трябва 2 купи за краунчеста. Ще да го отворя. Значи, тактиката ми е, винаги чакам първ той какво ще пусне. Значи той пуска принципи. Аз пускам на лъчко. Супер. Супер. Така. И така продължаваме. Извинявам се, че не съм снимала клип отгоре до седмица. И така, ще пътим балон. И така, извинявам се, продължаваме. Така, тук ми трябва още един пъти. О, тук имаме някакво съобщение. Окей. Значи пускам принц. Така, тук като гледам, мисля, че ще го бием и мини пека толкова някакво комбо. Не 2, а 3 взехме. Плюс 27 и силва честа. Сериозно. Нищо, силва и силва. Наступаваме краун честа. Изтискайте палци за хубава карта. И в краун честа има плюс 246 голд, плюс 2 джема, плюс 7 бомбара, плюс 9 скелетонс, плюс 15 гоблинс и плюс 3 москита. Така. Не знам какво да правя сега. Значи, това беше всичко за епизода. Не забравяйте да харесате клипа. Не забравяйте да харесате клипа, да оставите един лайк и да се абонирате. Това беше всичко и чао!